радостен в Твоите повеления. И дай, Господи, неопрекчено да остане светото Ти име върху тях, да се съединят в подобно време с Светата Църква и да се усъвършенства чрез страшните тайни на Христа Твоего. И като живеят по Твоите заповеди и опазят печата неповреден, да получат божеството на светиите в Твоето царство, по благодатта и човеколюбието на единородния Твой Син, с когото си благословен, заедно с Пресветият благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Мирек си Ти, Господи, чудеса Твоите дела и нямаме достатъчно думи да насмеем Твоите чудеса. Изгони от тях, Господи, всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се е загнездил от сърцата им. Господи, изгони от тях всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се е загнездил от сърцата им. Господи, Боже наш, изгони от тях всеки лош и нечист дух, който се е скрил и се е загнездил от сърцата им. Амин. Аз ще запитвам се нещо, ще ме отговаряш. Отричаш ли се от сатаната, от всичките му дела, от всичките му активи, от всичкото му изкушение, от всичкото му гордост? Кажи каквото обичаш. Отричаш ли се от сатаната, прикрепи, отричаш се. Съчетаваш ли се с Исус Христос? Съчетаваш се. Съчетали се с Христос, съчетали се. Не вярваш ли в Него? Кажи само веднъж, вярвам в Него, като в Цар и Бог. Вярвам в един Бог Отец, Вседърж, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. И в един Господ Исус Христос, Сина Божий, и Негови, който е на Отцата на всички векове, светена от светена, от истина, от Бог истина, роден и сътворен, един същия с Отца и чрез когото всичко е станало. Който за граната човецки и за граната спасение слезе от небесата. И се въплотил на света, преди Мария стана човек. И не е равно за нас поклоните, палата и страда и лицемрева. И възкръща третия според Писанието. И възлезе на небесата и седи от място на Отца. И пак ще дойде със слава да се реши винвотви царството му ще има край. Вярвам на Духа Света, Господа животворящия, който от Отца изхожда, който се покладеме и го слави на радост до Отца и за сила, и който е говорил чрез пророците. Вярвам на света съборна и апостолска църква и изповядваме откръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Съчетали се с Христа, съчетали се. И поклонила се. Сега само казвам, покланям се на Отца и Сина и Светият Дух. Единосъщна и неразделна Троица. Благодари по Господи Боже наш, присуди рабите си Георги и Велиси и Виолета за светото Твое посвещение и удостои ги с тази велика благодат на светото Твое свещение. Сними от тях Господа и ги обнови с живот вечен и изпълни ги със силата на Светия Твой Дух. За съединение с Христа Твоего, да не бъдат вече чела на тяло, а чела на Твоето царство. От благодение и благодат на единородните Син, с когото си благословен, заедно с Пресветия благ и животворящ Твой Дух, сега и винаги и във вечни векове. Амин. Благословено е царството на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги и във веки веков. Амин. Мир на Господа се помолим. Господи, помилуй. За високопреосвещение наше, за да може да изкараме после снимки на